няколко месеца бал и после кой откъде е? Пак ще ги мачкаме. Има интернет. Да, ама няма да е същото. Отиваме в Габара. Къде? Защо? Избухваме, брат! Трябва да изчезваме, защото ако Дърти разбере, знаеш каква пушка извади вчера. Може ли да използваме телефона ви? Рапърите? Скоро ще зацикля. Стигнат ли до извора, няма да можем да ги открием. Аз съм чувствително момче. Кучки, брат. Ох, какви сте ни мръсници. Това са ни последните моменти преди да се разделим. Никога нищо не е имало между нас, така ли? Блеки, днес ти ще си мен. Прикривам ви! Ти ще не прочакаш приятелите ти! Бенг-бенг! Това тук не е много законно. Пак аз да ви спасявам, новчета. Какво толкова има в това габари, бе, мотеш? Любов. Баси на тия колко им се треска.